Беше лятото на 86-та година, точно преди първи клас, и точно бях направил 7 години. И зад мавзолея, вълнувам се, в градската градина, аз се запознах с едно момче. Такова дребничко като мен, обаче с сини очи, с штръкнала коса. И в деня, когато се запознахме, имах час по пиано, заиграхме се, изпуснах си часа по пиано, майка ми ме наби. Това ми беше първия бой в живота. После боя и лятото минаха. Това момче, с което често играхме през лятото, се оказа в моя клас на 15 септември в първи учебен ден. Седнахме на един чин, но след 15-та минута другарката Димова ни раздели, защото пречихме на целия клас и ни сложи в двата края на класната стая. Това момче очевидно се казва Иван и ние с него станахме най-добри приятели. Накрая ще разберете защо ви разказвам всичко това. Играехме, правихме глупости, понякога страдахме, най-вече много се смеехме и до сега все още успяваме много да се смеем. Времето, разбира се, летеше и ние малко по малко пораствахме заедно. След като навършихме 18, започнахме да работим заедно. Там вече историята знаете. Първо в моята детска стая, малко по малко около нас се събра екип 2, 3, 5 човека, 10, 15, а години по-късно и много, много повече хора. И така минаха 38 години, откакто ние с него сме приятели. Това носи своите плюсове и минуси. Превърнахме се в семейство с добрите и с лошите му страни. Понякога не може да се траем, но знаем, че сме един за друг просто съдба. Междувременно, той по-рано, а аз по-късно, разбрахме, че семейството е най-важно. Той е в центъра, но в нашия случай всеки си има по две семейства. Собственото и общото семейство. Това не е просто приятелство, защото когато работите заедно, партньори сте и това е повече от четвърт век, понякога е много трудно. Но е безценно да има кой да те извади от дупката. А всеки от нас попада в големи дупки понякога в живота си. И това е заради което ви разказвам цялата история, защото винаги ние двамата сме се вадили един друг. Не с думи на успокоение, а с увереността, че ще минем по пътя, който е наш заедно, без много да си вярваме, защото така иначе всичко не може да е чак толкова сериозно, що е преходно и ние вярваме, че някакси всичко трябва да мине с усмивка. Понякога пропадахме сами. Правихме грешки, после се стараехме да ги поправим. Единия вадеше другия, после се сменяхме, понякога и двамата пропадахме, и двамата някакси се вадихме. Друг път странични хора се опитваха да ни унищожат, тази година най-вече, между другото. През януари всичко изглеждаше доста мрачно, но някакси не се изплашихме толкова, че да се питаме ще продължи ли. И сега, 9 месеца по-късно, аз съм пред вас, след като загубихме страшно много през тази година и не е тук място да ви разказвам какво, се появи филма Гунди, легенда за любовта. Готвихме го 8 години, но той дойде точно когато ни трябваше. В момент на много разочарования, на професионални раздели, на мои лични заблуди, на грешки. Филма за Гунди някакси ни върна надеждата. Надеждата, че има смисъл да работиш правилно. Че могат да се правят качествени неща в България. И разбира се, че нас още ни бива. И в тази надежда, аз мога да кажа за нея, че тази надежда лично на мен ми я подари Иван, който на практика вгради себе си в този филм. В началото на пътя в това вярвахме само ние двамата, а в центъра беше той. И нищо нямаше да се случи такова каквото е, ако не бяхме двамата. 38 години, от онзи бой през 86-та до днес, 20 октомври 2024 година. Ще ви кажа защо ви разказвам всичко това. Такова приятелство се гради много трудно и е възможно само у дома. Просто защото той изисква десетилетия. Навсякъде можеш да срещаш приятели, навсякъде можеш да дадеш семейство, но това, което си имал в лятото на 1986 година, не можеш да го вземеш от никъде другаде, освен от там, от вкъщи, защото там имаш всичко. Благодаря ви.